Ja, das war ich heute. Ja. Aber nicht. Къде избяга? Лакът си тук, когато тук беше как му проекте... И една сграда, която нямаше живот, но не е се чували. Горе тренират, долу тренират, срещаната. Групите ти знаят децата, са вижда, знаят къде ги тренират. Юниорите. Да. Это шахмат, секс,